Медитация за изобилие, късмет, просперитет и пари. Затвори очи. Вдишай дълбоко и издишай бавно. Освободи ума си. Нека тишината те обгърне. С всяко следващо вдишване усещай как тялото се успокоява и как сърцето се отваря за изобилието, което те очаква. Кажи си на ум: изобилието свободно тече към мен всеки ден. Аз привличам всичко, от което имам нужда. Вселената винаги ме подкрепя с повече, отколкото очаквам. Моето съзнание е отворено към безкрайните възможности. Усети как около теб има пространство, пълно с дарове. Всичко е възможно. Всичко е в твоя полза. Сега вдишай дълбоко и почувствай лекота. Шепни в себе си: късметът ме следва, където и да отида. Аз съм магнит за добри събития. Всеки ден ми носи нов шанс и нов късмет. Всичко се нарежда в моя полза. Представи си как пътят пред теб се подравнява. Лесен, ясен, подкрепен. Сега насочи вниманието си към енергията на изобилието, която приема формата на пари, възможности и растеж. Повтори: парите идват при мен лесно, честно и в изобилие. Парите идват при мен лесно, честно и в изобилие. Аз заслужавам богатството, което получавам. Аз заслужавам богатството, което получавам. Финансовите възможности се появяват пред мен постоянно. Финансовите възможности се появяват пред мен постоянно. Аз управлявам парите мъдро и те се умножават. Аз управлявам парите мъдро и те се умножават. Усети как тежестта се превръща в сигурност, как тревогите се разтапят, как увереността се настанява вътре в теб. И сега кажи тихо: моите усилия винаги водят до растеж и успех. Аз съм в поток на просперитет. Всеки мой проект се развива прекрасно. Аз създавам стабилност, сигурност и богатство в живота си. Виж себе си в бъдещето. Успяващ, спокоен, стабилен, силен. Всичко, което докосваш, се развива. Всичко расте. Сега нека обединим всичко в едно. Аз съм магнит за изобилие. Парите ме намират лесно. Всичко, което правя, ми носи успех. Аз живея в поток на късмет и богатство. Моят ум е настроен за просперитет. Аз избирам изобилието всеки ден. Благоуспехът е моя естествена енергия. Вселената отваря врати пред мен.
Вдишай, задръж и издишай. Усети как всичко това става част от теб, как се вгражда в подсъзнанието ти, как започва да оформя нова реалност, твоята реалност. И когато си готов, се усмихни леко, почувствай благодарност и отвори очи с мисълта: аз съм в пълен поток на изобилие. Всичко добро идва към мен. Аз съм в пълен поток на изобилие. Всичко добро идва към мен. Аз съм в пълен поток на изобилие. Всичко добро идва към мен.